2014 година Mercedes GL 550 Formatic с някакви много свирепи зимни гуми. Точно за зимата идва. Много хубав салон, вътре е с истинското дърво, не е с фалшивия махагон. И е с много екстри, с подгряващи, охлаждащи седалки. 199 000 км, камери, навигации. Ето това са охлаждащи седалки, масажи. Всичко работи. Много хубав салон, кафява кожа с кафявото дърво. С 3 отделни шибидаха. Много добро състояние, така тръгва колата. Дори това тук охлажда или подгрява. Къп холдера, зависимост дали пиеш лимонада или кафе. Много яко. България, обадете се да го купите сега.